министърът на младежта и спорта Красен Кралев пристигна в Шумен, за да огледа голямата зала в спортния комплекс Плиска във връзка с обявената в началото на ноември обществена поръчка и предстоящия цялостен ремонт на спортното съоръжение. Имаме отпуснати средства от Министерството на младежта и спорта за реконструкция на южното крило на комплекса Плиска. Това е залата, за която над 750 младежи от Шумен се занимават с хандбал, баскетбол и волейбол. Ще бъде тотално реконструирана, подмяна на дограмата, топлоизолация, нова настилка, нова електроинсталация. Сумата е 804 000 лева, за която има вече обявена обществена поръчка и се надяваме през следващата година ремонта да завърши отделно. Знаете, че по програмата за строеж на физкултурни салони в страната бяха отпуснати 25 милиона лева. В Шумен училището, в което ще строим салон, е трето основно училище. Там до една седмица ще има избран, се надяваме да има избран победител за от конкурси от обществената поръчка за изпълнение на проекта. 840 000 лева е сумата. Ще бъде направен салон с размер на игралното поле над 550 квадрата, което ще е абсолютно достатъчно да се провеждат нормални занимания по физическо възпитание. Така че това са два сериозни проекта. Знаем, че отдавна водихме разговори с господин Христов, с кмета, за да може да се осигурят средства за ремонт и за реконструкция на тази зала. Следващата година се надявам през следващия мандат да продължим с тази програма, защото имаме много училища, в които липсват физкултурни салони и знаете, че това е един от приоритетите тази година. Беше образователната инфраструктура, образованието. Продължаваме, нали? През последните години се направи изключително много да се инвестира в спортната инфраструктура в страната. Над 400 милиона лева е инвестирало правителството в различни спортни обекти, стадиони, зали. Влязахме и там, където се правят шампионите по клубовете, да се реконструират по-малките зали, които ежедневно обслужват българските спортисти. Много са обектите, така че опитваме се всяка година да отделяме все повече и повече средства и това е видимо, нали? Виждат се резултатите, така че аз мисля, че сме на прав път. Ще бъда много доволен, ако се разширят средствата, разбира се, за програмата за физкултурните салони. Нека да излезат първите модели, ще ги видите, че ще бъдат много красиви, много хубави физкултурни салони и се надявам тогава да получим повече средства от централния бюджет, за да се разшири програмата. Нашите възможности като министерство не са толкова големи, за да се строят нови стадиони. Доколкото знам, има разговори между премиера и кмета за отпускане на средства, за да се построи този стадион. Има проект, с който съм запознат и го видях. Има отпуснати първоначално 3 милиона, за които има проведена обществена поръчка, доколкото ми е известно. Така че живот и здраве през следващия мандат ще се говори, нали, и по тая тема. Нали. Проектът е много хубав, видях го. Така че такива средства се отпускат от държавния бюджет с постановление, нали, защото са големи за строеж на стадион. Нали, нашето министерство, нали, няма толкова предвидени капиталови разходи в бюджета си. Нашето желание е спорта да продължи, нали, доколкото ако се спазват тези мерки, смятаме, че тези мерки, които сме наложили, са достатъчни, стига да се спазват. Нали, трудно е в настоящата ситуация да се прави спорт без публика, но трябва да се научим да живеем с вируса, да сме дисциплинирани, да спазваме мерките и така. Ние направихме всичко възможно клубовете и федерациите да запазят дейността си. Увеличихме средствата тази година с 30% на клубовете. До година ще бъдат увеличени двойно. Федерациите също запазиха бюджетите си. Успяхме, дадахме им разрешение да ги преструктурират за сметка на пропуснатите международни състезания, да бъдат концентрирани върху подготовката на спортистите. Така че сме в пълна готовност за възобновяване на международния спортен календар. Там ще бъде най-трудно, защото всяка държава се намира в различна фаза на пандемията, имат различни мерки за борба с коронавируса, така че най-трудно ще бъде възобновен международния спортен календар, но се надяваме през следващата година
през пролета, с оглед и на предстоящите олимпийски игри, той да бъде възстановен. До тогава нашите спортисти трябва да бъдат максимално готови, за което ние сме обезпечили изцяло тяхната дейност. Ситуацията е много динамична. Нали, аз се надявам да овладеем положението, каквото е. Да няма разширяване, нали, да се лимитира дифузното разпространение на болестта. Пак казвам, ако се спазват тези мерки, които са препоръчени и са наложени от Министерството на здравеопазването, мисля, че това ще бъде абсолютно достатъчно да се ограничи разпространението на болестта и да не се налага за взимането на други мерки. Ние го обсъждахме много детайлно с хората от Футболния съюз, още като се възобнови първенството през май месец. Тези мерки бяха обсъждани през април. Нали, част от президентите дори не бяха съгласни веднъж месечно да се тестват футболистите, но това дава все пак ограничава разпространението и на дори веднъж месечно се ограничава разпространението на заболяването, като тогава препоръчахме, т.е. задължихме, задължихме всички доктори на футболните отбори да отговарят за състоянието на футболистите между двата теста, които се правят до първо число на всеки месец. Очевидно, лекарите, нали, на футболните отбори са пропуснали някои случаи на заразяване, за да се настигне до това цели отбори, пак да три отбора всъщност да бъдат по-масово заразени. И препоръчвам им да ги тестват по-често. Това е за здравето на техните футболисти. Няма да се налага тогава да се отлагат мачове, да се заразяват повече хора. Колкото по-често тестваш състезателите си, толкова шанса да хваниш на време някой заразен е по-голям или намаляваш възможността той да зарази останалите си отборници. Така че според финансовите възможности на всеки клуб, те са длъжни да си тестват футболистите по-често. Нали, това са моите препоръки, да бъдат поне на две седмици, но не може да ги задължиме. Нали, заедно с Футболния съюз взехме решение един път месечно да се тестват. Ако лекарите на клубните отбори внимават и се вършат работата, мисля, че това е достатъчно. Ти като видиш един човек със симптоми, просто няма да го пуснеш да тренираш, ще го пратиш веднага да се изследва. Мисля, че на две седмици, ако се правят проверки, ще бъде достатъчно и няма да утежни кой знае колко бюджетите.